Взимайте. Елате тук да хванете букета, Хванете. бе. Да видим кой ще хване букета. Take one of these. Да, For да good хване. luck. За me is for good luck. Благодаря. Okay. Айде, Петя, пусти повече! Я Галя да я снимам аз. Браво. I got three now. I got three. Where we go again? She keeps throwing them. Най-добре, всички са тук. Даже ако мога да помоля по-добре, по-на сянка, така добре ли сте малко по-надолу? Искаш да по-на слънце? По-надолу. Да не съм много на слънце, просто малко по-надолу и всички други около вас. Айде сега. Ела тук. Айде всичките горе. Елате малко по-надолу. Айде, няма ли да взима тук цвечета? Да, сте по среда. Още малко. А, то за снимка ли отивам сега?